Здравейте! Днес искам да ви прочета малко от един мой много любим сценарий. Той се казва "Пътешествие из България". В част първа на моя сборник има два варианта на "Пътешествие из България", тъй като съм го правила по различен начин. "Пътешествие из България". Първо започвам в първия вариант с "Хубава си моя гора" песен, след това "Децата". Днес ще празнувам на голяма сцена. Ще се танцува и из България ще се пътува, казва едното дете. Второто: имало едно време един малък принц и неговото единствено цвете. Те живеели някъде в космоса на една планета, мъничко по-голяма от тях самите. И имали нужда от добри приятели и всъщност така започнало тяхното пътешествие сред планети и звезди, докато един ден не се озовали тук при нас в България и срещнали прекрасни създания, облечени в бяло. Кои били тези създания, може да разберете след като си закупите сборника. До нови срещи!